Мислех си, че ако бъда достатъчно добър, ще остана. Научих се да говоря различни езици, не чужди, човешки, да бъда тих за едни, силен за други, удобен за трети. И някъде по пътя забравих какъв е моят глас. Толкова дълго се опитвах да бъда нечий избор, че забравих, че и аз избирам. Пуснах ги без, не защото не ги обичах, не защото ми беше лесно, а защото разбрах, че не можеш да убедиш някого да види стойност там, където не гледа. Пуснах ги и заедно с тях пуснах човека, който все се доказваше. За да видиш колко даваш, когато не се обичаш. И не ги виня, вече не всеки взима това, което му позволиш. Не можах да променя хората, но можах да спра да се променям за тях. Не искам да бъда повече, не искам да бъда по-малко за първи път. Искам да бъда достатъчен. Пуснах ги и странното е, не изгубих света, само шумът спря и останах не сам, а свободен.